600 лева на селекционния контрол и 450 на нормалните. Все и 100 лева на един ден. Ама хората, защото ги те се чуят, клатят се наляво надясно. Аз знам, че е добра цената. Партийните, да, са имали партийна. Не ги искате пари? Не, разбира се, татко не ги иска. Татко иска да се обяви. Бабка се виновна. Съвсем сериозно. Съвсем сериозно ви казвам. Това му е решението. Татко не си дава стопанството. Като цяло това е хит. Още мина път трябваше да го усетиш. Аз го разсещам, разбираш, ама аз не търся риск от някакъв. И сега, нали, не знам какво ще стане на 3-километровата зона. Нека си говорят, ние сме цигани, те не познават Митко. Митко с един чин. Така. Обаче ние сме станали такива, каквито сме заради татко. Той знае колко години. Дете, от 5-ти клас. Последна среща. Да се знае просто. Аз поне няма да участвам в повече срещи. Каквото мога да кажа от ресора, който представлявам, а това е съм министър на земеделието, ще говоря само в моя ресор. Оттам нататък вече други министри ще говорят. Бил съм на среща с министър-председателя, с председателя на ДАНС, с министъра на вътрешните работи и има мандат от тях да дойдат тук на среща. Това, което искам аз да попитам първо. Кое аз останах неразбран от последния път, когато се видяхме преди 3-4 дни? Аз ви казах. В контекста на това, че едва ли някой мога да разбере повече, колко аз мога да разбера. Аз ви казах, че съм бил на ваше място. Не са ми стрепани лично 90 хиляди. На мен. Кое станах аз неразбран, предложих ви най-добрите условия, направих така, че втори проби да получите, никой от това до сега да се дадах ви вторите проби. На мен на времето отказаха да ми дадат, аз ви ги дадах. Вие се възползвахте от правото, се отидахте в Гърция. Ние се свързахме през нашия посланник с лабораторията. Разбрахме. Тя е добра облака. Тя не може да изследва дали има заболяване или не. Тя може да изследва дали има антитела или не. Това е следване. Отидахте, видяхте, че в 3 проби. Пробите в 2 има антитела, третата проба е на максимума на референтната стойност. Хората си казаха, че сме пробили в Гърция. Че има антитела. Антителата се дължат или на ваксина, или на преболител. Оня ден ви казах, инициирах този централен епизодичен съвет, те не разбират договора, за нас. Животните са болни. Като казвам болни, имам преди следното. Това животно по този начин ражда, изглежда добре, така. Говорих с министъра на земеделието на Турция. За 3 месеца говоря проверими факти, адвокати имат и ветеринари имат. За 3 месеца са избити 347 хиляди овце в Румъния. 347 хиляди. Смъртността, министъра на земеделието на Румъния ми каза, че има под 2%. Под 2%. По същия начин. Те са изглеждали добре, уярвали са, ваши са високо. Гърция. До вчера се избити 37 хиляди. Между другото, в тази лаборатория, в която сте били, при тези избити 37 хиляди, тя не е освидетелствала нито едно от тях. Просто за ваша информация да знаете в каква лаборатория сте били. Без значение, голям резултат. Там смъртността е била под 1,5%. Така че тия внушения, те не умират, те раждат, те изглеждат добре. Като сложи едно здраво живота, което не е било човек, да сложи вашите животи, разлика няма. Това го знаем. Обаче, има проблем. Можем да покажем какъв е проблем. Знае се вече много. Наистина. Знае се преболедуването, знаят се факти. Има ги. Въпросът е дали да продължаваме в тази висока. Вие да доказвате вашето си. Държавата вече да може да доказва.
Аз съм човека, който спира. Симеон спира. Аз съм човека, който спира другите органи за по-бързо решаване на този проблем. Вчера по Нова телевизия към моя заместник министър беше зададен въпроса защо държавата е слаба. Аз се дизам виновен, че поддържам добър диалог с вас. Аз се дизам виновен. Значи ще да приключим. Но аз казах втори кодът. Да си ги занесете. Аз моите втори кодът, с разлика от вас, те не ми дадат. Аз изисках. Аз последствие ги изпратих в референтна лаборатория в Италия. Вие не го направите. Вие го изпратихте в част, без значение. Честно и откровено говоря за вас. Така, от тук нататък нямаме много хора. Ходовите са. Аз ви казвам реалната ситуация, която е в момента. Аз тази вечер искам да получа гласовето, защото имам ме чакат министър-председател и 4 министри, аз да бъда инфо от тази среща. И нето е отговор. Приема се. Дато също е отговор. Волята е ваша. Изцяло. Това, което аз мога. Стефчо, Митко, колко струва на живот днеска на пазара, ако вземем да си го погледнем? Не знам се. Значи аз искам да кажа, че искаме да си запазим стадото. А може ли аз да задам няколко въпроса, защото така вие, както започнахте разговора, извиняйте, господин министър, но идвате и просто казвате и да или не, въобще не изслушвате аргументите на другата страна. Аз за разлика от вас, където сте се пресламчили към този проблем, Сега, с тези хора съм водил многократно разговор. Моля да има Така че аз съм дошъл на среща с собственици. Аз не съм дошъл на среща с хора, които искат да изкарат пари на техен гръб. Аз не изкарвам един лев, това и ако не ме да разговарям с фермера. намерен. Така, слушам. Така, Няма вие да ми диктувате правилата благодаря ви. на разговор. Твърдите за гръцката лаборатория, че нямала квалификация. Не, нищо подобно. Ето, виждате ли какво е? Питам ви, българската Така, никога не съм лаборатория твърдял, има ли че референти? гръцката лаборатория няма акредитация. Казал съм, че гръцката лаборатория, запитването, което е направено от фермери и упълномощеното от тях лица е било само едно. Имат ли антитела или няма? Да, Те не но са запитали болно ли животно здраве. Слушам. антителата какво означава, господин министър, че Ще само каже чума ли могат да ветеринарния бъдат? лекар. Ма само чума ли могат да бъдат? Това са антитела, Да. които са от този патогенен тип. Да, ваксина, която е правена преди Учите, по това, какво не начин може ще да- бъде разговор? Пак бялото е бяло, черното е черно. Пак ще се убеждаваме, има антитела. Ние няма да се убеждаваме, Значи, имаме ли антитела или нямаме. Така, антителата Протокола, какви са, питам ви. ще отговори, след като така ще водим разговора, Не, няма, ще просто отговори не питам. Европейската референтна лаборатория, която е в... Да, съгласни сме, но не Да. с пробите, които са при вас. Тази е ли долу? Да, чудесно, няма Добре. проблем с това. Окей. Да не слагаме критериото и да не вземем нови проби. Сега, само да знаете едно, защото адвокатката така малко да обогата с информация. В Монпеле лабораторията не приема да извършва първични проби. Заинтересувайте се. Значи, пробите, които ги вземем ние утре, хора проверим неща, трябва да се изследват в Национална референтна лаборатория в България. Националната референтна лаборатория в България, като излезе с да или с не, изпраща проби във Франция. Във Франция проби, защото това се води единствената лаборатория в Европа, ветеринарният доктор трябва да знае, която в цяла Европа, която вади патогена на чума и на шарка. Това в Европа е само една, но тя работи. Тя няма да ги завърти. Тя работи при проби, направена в Европейския съюз, в Национална референтна лаборатория, която тя е упълномощила, а тя е упълномощила тази нашата, и в последствие ние ги изпращаме. Днеска в 11 часа съм водил разговор с министър, исках вчера, но беше извън Париж, министър на земеделието на Франция. Запознат съм. Министър на земеделието на Франция оказва пълно съдействие. Така че, ако тръгнем вариант Монпеле, Да, тръгнем вариант Монпеле, вие ще си решите. Вариант какво целите? Взимаме ли утре пробите? Те се завъртат в референтна. Ако адвокатката може да уреди в Монпеле да отида и там да се направят първичните проби, аз съм съгласен.
Ще ми дадете един ден, за да го уредя. Освен това имаме предвид и една немска лаборатория. Не. която Единствената сертифицирана. в Европа. Единствената в Европа. Те са Която? лаборатории. Единствената, не съм много. Единствената е тази. Тази лаборатория казах по кой начин работи. Пак продължавате и ги заблуждавате. Ако вие, аз ви давам утре, до края на деня, пробите ни утре ще дойдем да ги вземем. Няма да ги вкарваме при нас, няма да ги изправим. Ако вие уредите, аз се казвам, че днес съм говорил с министъра на земеделието на Франция. Премиера, ако трябва, ще говори с президента на Франция. Така че, ако вие уредите тези проби да отидат там, без да се обработят тук, аз съм абсолютно съгласен. Днес, какво казвам аз? Нося документи. Тя ще ги прегледа. С изходящ номер, с подпис и печатно авторизиране лице. Документи. Гласът следното. Първо. Шефа на БЛБХ, докладва до мен като министър. Ще ми казва следното. Уважаеми господин министър, след допускане на служители на БЛБХ, определен с заповед на класа, 5 стопанства, находящи се в град Велинград, да се пристъпи към ликвидиране на огнището на чума. Второ, своевременно да се пристъпи към дезинфекция и дератизация на сградите, където са се помещавали животните, дейностите да приключат в срок от 14. Ако, да речем, другия понеделник, площи стават да се ликвидират. За 3-4 дена то ще се ликвидира. Говорим до четвъртък, петък, то ще се ликвидира. Толкова. 3-4 дена ще се ликвидира. Виж, абстрахира се от емоцията, разбирам, сега сме сценарии мъжки да говорим. До четвъртък, петък, сложи го до петък. Петък са правят констативни протоколи, правят се справки. В понеделник, последващите, вие си подавате, ето го човека, вие си подавате искането за плащане. Понеделник, след една седмица. В рамките на 7 дни, по една разценка, която аз ви нося, затова така колко струва едно, в рамките на 7 дни, след почистване, вие ще получите 1 милион лева без 960 хиляди лева. Средна цена излиза 570 лева на живота. Предложение, че струва 250 лева. 7 дни. Оттам нататък, почистването, ако някъде грешите, има поправи, за да не ги заблуждаваме. Оттам нататък, почиства се, вие не се занимавате, идва фирма, на това държавата плаща, почиства се в рамките на 2-3 седмици и вие може да си закупите животни с тези пари и на 20 януари фермата да е пълна. Днес е първи декември. Виж, това е последно. Аз знам как съм го изгледал. Аз също. Така че, аз съм сигнал тук, не адвокат. Адвокатската колега на България да ми дойде. Фактите са факти. Това всичко е подписано, подпечатано, изведено изходящ номер и ви се запазва регистрацията като животно. Не да вълъжат, че те ще вземат регистрация, няма животно. 570 лева на живота. 250 лева. 1500, 3000 ще могат. Това ще го оставя. Слушай, 250-270. Днес в Министерството, защо за 10 минути, бяха 10 най-големи животновъди в България. 10. Имаше хора, които гледат по 3-4 хиляди овце. Като споделих какво ще правя за вас, те казаха, виж какво, дай да им купим животните, а на нас го плати после това нещо. Добре. Няма такава цена. Аз нося документи, които са изведени, подпечатани, подписани. Аз срещу себе си няма да. Защото не само аз, тези документи бяха на бюрото и на министър-председател. Нещата са сериозни. Ама, Така че, това са неща. Виж, при тия цифри и при казахте 150 хиляди лева, струва да се изчисти. Ами никой не ми повярва. Плюс 960 хиляди. От фонд земеделие, двете мерки, които са, между другото, нека адвоката да чуе. Когато имаш болест по животните, преди да стана министър, 2 години бях изпълнителен директор на Държавен фонд земеделие. Аз съм плащал субсидиите на цяла България. По-познат, запознат от мен с тези схеми няма.
Вижте сега, тук министра на земеделието, това България, това държавността, смека, директора на полицията, това държавността, предавате нас, не България. Вие не знаете. В тази Хората страна са има страшно- закони. Личния телефон ще ви дам. Мен ще слушате. Аз няма да се справя тук при толкова хора да говоря по сутите. Аз не съм от вчера за днес. Аз не съм от... Питам ви, защо след като това е нещо толкова опасно, другите стада, които са около тях, не се изследват? Този въпрос ме тормози лично мен. Нали обясних? Защо? Защото някой провокира. Защото в момента, в който са поеда ветеринари и си облекат техните дрехи, които вие ги знаете там, какви са, те ще бъдат убити с камъни. Не. съм съгласен. Сега ще придружа вашите ветеринари да вземат от другите стада и никой няма да ги докосне. Казвам ветеринарите, днеска говорихме, те отказват, ветеринарите отказват. Те ги страх, вие разбирате ли за какво става? Просто вие не мога да разберете срещу какви хора става. Просто те ги заплашват семействата и всичко, бе, хора. Може ли да кажа? Тук трябва да дойде, тук знаете ли какво трябва да дойде? Тук трябва да дойде жандармерия, за да покаже, че има държава. Как? Да питаш ли на мен? И той е прав. Ти питаш ли на мен, че къде ти казваш жандармерия, това. Аз хора ги познавам цяло Аз съм живот. причината за... Какви сме ние, Митко? Обикновени хора, вие сте едни обикновени хора. Измамници, крадеме, трепеме. Защо трябва да го преживявам това всичкото? Слушай, вярвай на това, което аз ти дам. Госпожо адвокат, документите, които ви дадах, има ли някакъв порок? Не, няма. Издържани ли са? Така, спираме. Така, адвокатите казват. Документите, които са... Кой какво ще да ти кажа? Пиши ли, че ще вземеш 1 милион? Пиши ли, че ще ти се извърши почистване без да платиш? Пиши ли, че някой няма да ти отнеме регистрация? Тук говорим, ако и пробата от Монпелие е положителна, защото ако всичко е положително и в един момент и докторите, ако тръгнат да правят представя, Само да кажа Караколев. аз те разбирам, той е един Става въпрос за това. Искате ли да успокоиме разговора? Ама ако той е имаме едно спокоен, време? Ние сме спокойни, вие го с... Да. Вие го издържате. Не, господине, не го Не, изделя. вие го... Чуй, трябва да се застанете мъжки. Ето тук жените понякога са по-големи мъже и не стига да си вземете някакво решение. Значи вие сте поставени в някаква ситуация, където това са нещата. Бели и черни. Слушайте, маме, аз няма да го победа. Който каквото ще да ви говори, това са нещата. Казах ви в Румъния за колко живота става въпрос. Казах ви проверими неща. Казах ви, че на ниво министър на тия държави се говори. Тия документи ще останат тук, докато аз не кажа. Дай ми документи. Няма да ги взема. И та простотия днеска са става люцерна от това. Да. Каква тата потия днеска? Кой не дава да се храна живота? Как ще влезе този камион сега? Кой не Утре дава? адвокатската ще каже, ма как допускате вие в заразено бе, където няма Да да влиза се спред. Какво имате нужда от фураж? Ами дай да ви дам сколько на фураж. Когато имате нещо към мен, се обръщате. Вие ставате зависими от другите хора. Абе, в държавна резерва има и чиник, и фуражи, и какво си... Искайте ми, бе. Искайте ми. Вие на мен доверие имате. Е така, като ме гледате в очите. Да. На мен доверие имате. Спирам да го. Мъжки ви го, аз ви говоря като ми. Ако ми нямате доверие, тръгваме се. Това къде съм го направил? За вас вие имате късмет, че аз съм министър, аз ви казвам. Ако ми нямате доверие, няма проблем. Ветеринар, извинявам се ветеринар, никой няма да направи това за вас. И той го знае много добре. Политик няма да го направи за вас. Аз виждам и министъра знае, животните ви са здравословно добре. Те са физически добре. Ние го виждаме всички, не го отричаме. Въпросът е, че се доказва лабораторното и нещо. Това е големия проблем. И в Гърция са. Ако всички стада след това се запалват То да може той да в не района, стане. какво правиме? Какво? Ако тръгнат всички стада после тук в района да ги избивате. Всичките са махнати. Да, не дай отговоря в несъжност, моля се. Не си отговоря, защо е да отговоря. Това означава, че предавам моите колеги. Виж, нека това да бъде следващата. Има. Значи аз го знам. Чуваш ли какво ти казваш? Ти казвам, че имам нещо предвид тия. Татко обеща да се обеси. Това е. Аз ще хубаво. Убивате баща ми! Нищо не е. Сядай. Убивате го! Сядай. Не знам, аз се разкъсвам буквално. Добре, това ли заслужавам сега да ви? Аз ти казвам. Не искам пари, бе хора, оставете ни животните. Дай нека си ти. Кажи, дай предложение. Тук е ветеринар има, аз не съм забрал никакъв ветеринар в Словения. Аз ти казвам какво
какво се казва, ама го предложете наистина експертно защо, а не това, което искат да чуят. Слушаме ви, Това, госпожо. което искат да чуят, а това, което аз знам. Не, което знаете, това, което е нормативно издържано. Да. Да? Когато трябва да... Аз преди малко го споменах, но сега ще го потвърдя много. Когато е направен скрининг метод, дори да е положителен, то не може да се обявява преди да има потвърдителен анализ. И сега, понеже вече е обявено огнище, тези, които решават какво трябва да се случи, нямат по какъв начин да се изчистят, освен да унищожат старото. Това е цялата история. Ама не сте права. Напротив, права съм. Но мога да ви кажа, няма да се споменавам точно за кой свинен комплекс става дума, унищожиха 50 000 свине, които... Колко? 50 000. Така, за този свинен комплекс, който се намира в Северна България, 48 000 свине бяха унищожени. Моят шеф беше вирусолог, професор по вирусология. Бог да го прости, човек си замина. Съжалявам, че не в негово присъствие, няма как да го кажа в негово присъствие. Той просто ми каза, че резултатите са били отрицателни за чумата, свинята, африканска чума. Казвам го за това, защото не е за пръв път. На мен ми беше възложено да защита свинекомплекса, само че те бяха пропуснали някакви срокове и всъщност животните бяха умъртвени и след това се установи, че всъщност не е необходимо да бъдат умъртвявани. За това аз просто не вярвам на тази лаборатория. Затова отиват в Монпеле. Да, ама пак минават през тази лаборатория. Това не е притеснение. Те ще ги заразят тук в България. Умишлено. Няма да ги заразят. Ама това е пътя, бе, госпожо адвокат. Опасна струна играете, госпожо адвокат. Опасна струна, само се замислете. Това е много опасно. Много опасно. Национална референтна лаборатория, акредитирана от Брюксел, с проверки от Европейската сметна палата и тъна по брюкселски, а всеки месец на съвет на министри изведнъж някой да се изправи и да каже, не бе, ние нямаме доверие. Вие осъзнавате какво недоверие се създава в държавните институции като цяло. Това е единствената лаборатория. Защо им отказаха? Кой ги създава? Кой го създава? Кажете ми вие кой. Институциите, кой създава недоверие? Не мога да приемам, че наши колеги отправят проби. Дали е справедливо или не, това го решава съда. Не може ви да го решавате. Значи това не може да стане в национална референтна лаборатория, да се подправят проби и това колегите да. Там работят 100 човека. Ще ги наговорите с те да излъжат. Затова казвам малко по-отговорно. И друго, нали? Какъв интерес 50 хиляди прасета били от Аз ви съветвам наистина да не впуша. Аз призовавам, аз повече няма да стъпна на Валерия, казвам. Ако сте го усетили, усетили. Аз призовавам и приканвам. Първо да бъдем по-обрани с говоренето си относно институции, авторизирани наши, които са признати от Европа. Да говорим за НАП, да говорим за митница, които само в България, че няма да говорим. Нека не говорим за институции, които са акредитирани от Европа. За този разговор в момента момчета знаете Брюксел и в момента Брюксел даже ще изучат предаване за този разговор, който го водим, ви ще видите. Така че, наистина по-отговорно да се говори. Това е пъти. Утре в 16 часа вие при изпълнителен директор на ББ, ако намерите пътека, с две ръце ще спомогна първичните резултати, които ще ги вземе да замина директор за Монпеле. Пак казвам, извън Монпеле, никъде другаде. Проблема е голям. Помислете, вие не сте също за един на двете. Наистина помислете за ситуация. Приканвам към решение на ситуацията. И най-вече заради това, къде казах Караколи. Нека да не се упражняваме на гърба. Аз такива хора като тях познавам. Аз имате вие един братовчет, който е работил в моята фирма, няма да ви кажа кой. Аз познавам такива хора като вас. Така че трябва да се измъкне на тази. Тръгваме ли по този път? Вие регистрационния, вие обекта животновене няма да се го загубите. Тук съм го написал и съм се подписал. Вие ще вземете съответни възнаграждения, всичко ще ви се изчисти без пари. Вие на 1 февруари фермата ще ви бъде пълна с живот. Аз ти обясня каква е ситуацията. Слагаш едно твое живото, което се води вода, едно здраво, няма никаква разлика. Ето, ще дам по-малко мляко. Едното носи вирус. Това е едното носи вирус. Там ще кажете това, което тук го казвате, че те да си запазят старото, вие сте окей, те са окей, за тия хора да спрат да продават и да се разводят всички търговски договори.
Ама защо трябва да се разводят всички търговци? Защото е Те така. са карантинирани. Как ще Защото се е така, разпространяват тази защото е зараза? така. Огнището свети. Ако Вече, не, защото без доказателства изпращате съобщението, нали? Нямате повторни проби. какво да говориш? Какво да говорите? То е ясно, че трябва да се усвоят 29 Благодаря ви милиона за приятния разговор, чао до Колко милиона? Чули цифрата? 29 милиона. Не, пачки идват към мен, че аз съм признал, аз не чакам пачки да дойдат. Сега го каза, не знам. 25 милиона. 25. 25 милиона. Ще освоите 25 милиона. Трябва да освоите 29 милиона. Откъде да ги освоим? От Европейския съюз. Ако си запазиш чистото по карантина, ти проваляш преработвателите. Днеска бяха променени. Не е суши, не става. Преценката е ваша. Пробата от Монпиле най-вероятно до края на седмица ще дойде. Куриер и утре идва. След пробата от Монпиле няма Ама вие ще пратите същата проба ли? Ако искате, ще дойде да вземе от друга, както кажете. Но тя ще се преработи през София. Не иска да прави. Тя утре в 4 часа ще ви в агенция. Нека да я чакаме утре. Човек, министър на земеделието на Франция не може. Тя ли ще може? Това са несериозни неща. Али за моето. Какви суверенитети на държави, какви петли? Суверенитета на държава, ако му развалиш ти бизнес утре на Маджаров или на Лакрева или на други, той не може да се изнесе стоката. Това е суверенитета на държавата. За какъв суверенитет на държава? Абе не сте глупи и няма да се правите на глупи. Знам хората това. Вие разсъждавате много добре. Виж, не искам да влизам в тема. Има и други начини. Той е свидетел. Спирам ги. Казвам ви го приятелство. Така, дай да се обединим върху едно. Защото вънка има медиа. Искам ти или ти да станеш с мен. Не, аз няма да... Добре, моли да не дам. Моли да адвокатката да говори. Не, бе, стига става адвокатка, бе, човек. Ма не там манипулация. Не, бе, аз ще кажа само следното. Че след разговор сме се разбрали да вземем нови проби. Дали искате нови проби или не искате? те проби, защото... Добре, няма да вземем. Те хора сега, като се пребереме, знаеш какво става? Ама да, то как без проби? А нали адвокатката ви иска... Тя каза за проби. Добре, Вие не. ще вярвате ли на адвокатката или не? Нали тя не е съгласна в тази лаборатория? Ма да, защото тя не иска да ги завърта повече в тази лаборатория, да не би да сложили нещо. Но кой да сложи нещо, бе? Ама защо? Страшни конспирации. Ама защо някой трябва да сложи нещо? За да ги пази държавата? Ми не, защото няма как да... Тия хора са тежко травмирани. На нас вече пари не ни трябват. И ти не ми говори тази. Как? Не ми говори тази. Няма човека, който да не го да не му трябва пари. Сега тия ще ги говориш някакви други. Сега, колец. И на мен ми трябва пари, да няма такъв който. Не ми се прави да ме си урезва. Каквото и да решиш. Искам си спокойствието. Ама ти си го изгради спокойствието. Това е единствения вариант е тези ползвачите да избегат. Че има хора, Не, къде виж, са... аз наистина, всяка си тръгна, вие на мен очите повече няма да ми говори. Защото аз тръгнах за смях в това, между хората и между бизнеса. Аз каквото можах да правя, повечето аз не мога да направя. Вие повече сте нямате комуникация. Ми так ти ли моли да... Оставете не да се наспиме, да Никой потешиме не ти това дава нещо. Зоро. Не, Зоро няма. Аз искам този разговор да говорите с министъра за това. Срещната беше да си го говорите и с министъра. Ти трябва да говориш с стария. Да, вие си говорите с стария. Аз ако трябва, нали, ще говоря в пак, но ти разбери, той вас възслуша. Не ме слуша. Той ще слуша. Не ме слуша. Той слуша и мен, ама той слуша и вас. Мене не ме слуша. Значи такива хора тук заслужиха на нас. Запазвате си животновъдни обекти. Ще ви се изплатят толкова средства, ще ви се заведат допълнително пасища. Чуй ма пак. Моето мнение го казах днеска по телевизията и го заявявам пак тук и ще го говоря и утре. Те и телевизиите... Няма значение. Вашите животни са в добро физическо състояние. Обаче те носят вирус за сега. Ако Монпелие го докаже, те носят вирус. Значи моля да избягаме. И по европейските стандарти те животни трябва да са ликвидират. Аз според мен да ги оставим. Ами добре, както и си ваше решение. Аз не мога... Ма можем ли? Ти чу министъра. Трябва да ги оставим като домашни любимци. Трябва да ги държиш да ги гледаш като котки. Добре. Те сега... Ама народа ще се успокои. Народа му 5 пари утре ти казах, след един месец този народ ще забрави. Разбери го. Знам много пъти. Не Вие може. си оставате самички и си оставате пак семейството и пак и виж, търсите асоциацията. Разбираш ли, каквото и да стане. Са работили до сега.
Такова решение от мен не може. Аз съм казал, когато каже да е да, когато каже не е не. Значи моята дума ти живо. Казвам не, такова решение аз не мога да взема. Защото хора с огромни бизнеси, с 50-100 милиона оборот на година, огромни, тия хора няма как аз да ги лиша тях, утре ще го осъдя. Ще го осъдя. И защо да го правя аз това? Що? За да си гледаш ти 1000 овце. Що да го правя аз? Я погледни малко от моята камънария, от държавническа гледна точка. Както аз през цялото време гледам от вашата. Как да стане това? Как да му кажа на Маджоров, че утре няма да си продава нещата, кой го. Как да кажа аз на Лакрима, как да кажа на Митко Зоров, как да кажа на големите, на Пършевица, на другите, какво да им кажа? Ония понеже искат да си гледат като кучета и котки, затова на вашия затворен пазар. Аз това не мога. Това не мога. Това няма да го. Той казва, че по всички случаи иска така го разберем да изтрепят. Да, това е решено. Аз ти казвам, че нето и последното решение. Има Монпелие. За мен, нали, ви го казах и в началото, ние трябва да видим всички възможни варианти. Монпелие е вариант. Аз за мен овците са здрави. Виждаш ги ядат, агнат. Здраве, ние ги знаем, човек. Ма ние никой не го спори това нещо. Ние не го спорим. И сега, той в момента не ти обясни да е. Тази болест е тропическа. Пренесена в България по друг начин се изявява, заради климат, заради такива неща и заради това така ще изглежда. Старичок, вие не ги искам повече от нас. Не знам какво да кажа. Аз не знам как да я подхожда. Кой е безпечатен? Той е при той е къде? Кой е безпечатен? Йорданов. От агенцията. Ако искаш да я до София да своя печата да се върнат. Това е неразделна част към този човек. Не, там цените ми казаха, че ще бъдат по друг начин разпределени. Гледай цените. Ето Гледайте всичките цени. общата сума, ето цените. Общо животни, обща сума. Животни за всяко стопанство. Ако искаш си ги запиши на един лист. Не, няма да го оставя. Министъра не иска, да. Да, може ли листа да си ги запишеш? Аз не съм дошъл да те лъжа. Нищо бе, не взимай листа, ни трябва този лист. Не бе, запишете си го, не искам. Не. Запишете си ги. Ей ги листа, къде? Не, има ли заеми химикал само? Само ми каза химикал. Искам да си ги запиша, да си ги гледам. Всеки иска това. Всеки иска. Това не е важно. Всеки иска това. Всеки иска. Но да се успокои напрежението, зависи от вас. Тия трябва, аз съм ви казал, близките 2 седмици, докато не знаем резултати, никой няма да дойде при вас. Кой ще да ви говори? Въпросът е, че наистина трябва да се помислите и да се успокоите напрежението. Такива екшени повече. Ако искате екшени, то има екшени. Ще ги гледаме майка в домашни любимци. Изговорете си. Аз да поемам такова решение. Казвам. Аз не мога да реша държавата. Бизнес. Демек пак ще ги избиеш. Не мога да поема ангажимент, че мога Да ви казахте, че е окей. Казах, има вариант, който вариант ще казах на така. Утре ще събера всички работодатели, които имат искат промени. Ако постигат и те са съгласни, окей. Добре. Не мога да отговоря в момента. Добре. Ако трябва, ще направим огради и ще си... Добре, идете, тръгвам. Отговоря не е Добре, ще се чуем. Благодарим се. Нали усетихте моето? Да. Кажи на тия да ни правят повече. Да, е сега, веднага. Веднага първото искане ще бъде това. Благодаря ви много. Искам да ме разберете правилно. Искате ти мен да ме разбереш. Да. И аз дошъл. Моя майка. Той миналия път обеща, че ще ги даде да ги гледаме като домашни любимци, без да ни закачат.
Добре, окей, приемаме като домашни любимци. Да, то преди малко Павел каза какво се Щом домашни любимци, да си седат